Това видео е заснето в Киев на 28 януари 2026. Средната външна температура през седмицата е около минус 10 градуса по Целзий. Централното отопление е изключено и радиаторите не работят. Електрозахранването е налично, но с периодични прекъсвания. В спалня с площ 14 квадратни метра работи метален инфрачервен панел с мощност 500 вата. Целият апартамент не се отоплява и е с обща площ 100 квадратни метра. Температурата в спалнята достига 18 градуса по Целзий, докато в останалите помещения без отопление е около 10 градуса. При такива условия масленият радиатор е практически безполезен. За същия резултат са необходими поне 2,5 кВт мощност и дълго време за загряване. Инфрачервеният панел работи по различен принцип. Още след около 15 минути се усеща мека, естествена и комфортна топлина. Инфрачервеното отопление не изсушава въздуха, не изгаря кислорода, не вдига прах и работи напълно безшумно.